този плик, нали, айде го, ти да. Си го държиш, го беше цял месец при тебе, можеш беше. Ли да го отвориш? Не искам аз да го докосвам все още. Мога с най-голямо удоволствие, защото месец и нещо го чакам. Уф, аз ето, също. Отварям. Абсолютно отварям. Чува се. Звук на отваряне. Така. Паднаха някакви неща от него. Вадя. От плика все още, нали, да се знае. Така. Четем. Може ли да... Ти да. Четеш. Писал сега. Си го с химикал. Да, писал съм го с химикал, защото просто когато ми скоча да се знае, трябва да го правя. В момента ги държа, за водата и да бидат хората. Пиши, какво пише тук? Кажи ти. Weekend 23-та страница. Трета страница, магична бременност. Магична бременност. Това е първото нещо, което ми хрумна. Звучи много странно. И виж, в момента държа вестника, който е от днес. И нека да отворим на 23-та страница. Е, ти шикалост, наистина, пак. Да, включете си веднага лайвстрим, приятели, във Фейсбук, защото става направо толкова магично, че настъпвам. Добре. Да видите лайвстрима ни. Само да го отгърна. В момента отгръща страница. На един вестник, който почти един не си купувам всеки ден. Ето е. Аз също. На 8 години. Ето, оп, какво изима тук? Случайно. Има... Кажи на хората какво има, за да не кажа, че лъжа. О, господи, кобилкина заченала с магия. 23-та страница на този вестник. И забележи рисунката, която съм направил, някак си наподобява малко на нея. Абе, доста наподобява, да. Всъщност жена, която застанала в профил точно като нея. Mm-hmm. Не, това не е настръхвам. Това не е. Така, изпълнител. Доста близо бих казал, но последващите ми станаха малко по-добри, мисля. Какво говориш, само те оставаше да напишеш само кобилкина, нали се сещаш? Телеграф. Вестник Телеграф. Пак такива хубави вестници. Принцеса манекенка, парното три пъти по-скъпо от климатика. Е, това не е ли малко очаквано все пак? Какво е другото? Зима, е. Какво е другото? Тихо, няма бог, крещят военни. А това тук пише 13-та страница и има нарисувани 1, 2, 3, 4, 5 сърца. Да, така е. Това е много странно ми беше, нямах никаква идея, само това с парното ми имаше някаква идея в главата, защо ми се е появило. Но, нека да го видим. Ето тук. Телеграф. Отваряме. И какво пише тук? Внучката на царя дебютира като манекенка. Принцеса манекенка. Да. Внучката на царя дебютира като манекенка. Аз съм... Парното. Потресен. Три пъти по-скъпо от климатика. Безмълвен. Има даже тук съм нарисувал тези неща, които са от парното. Виж, най-важното е датата. Много го знам английски. Да, виж, 1 октомври. И... Този човек, възрастен човек с мустаци съм нарисувал тук, има го и тук. И какво пише? Малко не съм бил напълно близо, но мирно, няма бог, крещели на неофит в казармата. Добре, как го... Окей, сега ще питам... Не съм свършил. Една тъпа смешка, дай ми числата от тото тогава, за след 2 месеца тотализатора. Аз съм добра. Ако можех да го направя, повярвай ми, приятели, вече да съм го направил. Е, даде, ма как правиш? Просто ми излиза тези, не мога да ги контролирам. 13-та страница. 13 страница. Отваряме 13 страница. Пет сърца имаше нарисувани. Петима българи, прочети това нещо, какво пише? Петима българи, не мога да видя от микрофона. Получиха нови сърца. Ай, стига. Петима българи получиха нови сърца. Направаме шашарбиса. Следваща страница. Труд. Морето прилива с паламут и лефер. Съм написал аз. Както да. Виждате. Да. Нали, това съм написал? Да. Сега, ако морето завряло от паламут, да. Идва лиферът. Така е, 3 от 3, приятели. Просто не дей повече, защото има още други страници. Няма не, не, време. Има съвсем малко. Силвестър Сталон уби мексиканец. О, ти ме убеди от всякъде. Сталон избива мексиканци в София. И на страница 27, страница 27, съм нарисувал тук една картинка, която не беше много сполучлива и нямам си никаква идея какво всъщност беше, докато днеска не си ги купих и не ги видях, аз заради това бях цели разпърнат по пътя. Лайвстрим правим, приятели, може да видите. Ето 27-ма страница. Един човек, който си е скръстил ръцете, да. Знак на молитва, ето има го и тук. Е, стига. И най-последната, беше най-последната, няма повече страници. И само тя е най-интересната от всички. Вестник Монитор. Това, което ми се появи в началото, беше образ на лъв. И погледнете, има от левия ъгъл лъв. И пише, нашинци борят 100 000 за сафари. И виж, нашинци дават по 100 000 за сафари.
Лъжат българи с застраховки и рентакар. Нищо не мога да кажа, освен че най-вероятно ти си главният редактор за всички тия вестници. Или баща ми, примерно. И най-последното е. Ето тук, това, което съм най-гор. Тази картинка. Вижте тези хора, които се возят нещо като лодка. Това е моята версия. 0909. Познал съм дори цифрата, само която пише тук. Само такава версия ми излиза за тези неща, които правиш. Това е смайващо. Не може от 5-6 месеца ти да си познал във всеки един какво ще пише преди месец и нещо. Това е и на страница 7, биберони в гробница съм написал. Погледни, нарисувал съм даже и делвата. В августа Траяна полагат стъклени биберони в гроба на децата си. Скъпи приятели, това, което се случва в този момент е граничи с абсурдното. Преди месец и нещо заедно в студиото даде един плик. Затворен, запечатан, каза да го пазя, аз гарантирам, кълна се в, както се казва, не знам какво. Си очи. Че е точно така, както съм казал тогава, че ще го пазя. Разпечатах плика и този човек позна от пресата, която е месец и нещо след като той е направил предсказанието. Ето, може да видите в лайвстрима неговите предсказания и пресата от 5 вестника позна какво ще пише в тях. Аз нямам думи, ти продължи в цифри, ако искаш. Цифрите са, че в Пловдив също билети са почнали да се разпродават. Значи Бургас е разпродадено, Варна започвайте да купувате билети, защото това е някаква тежка магия просто. Факт е, че не знам как го прави, но факт е, че сме потресени тук. Не случайно толкова много време отделихме. Тиара, ти имаш да добавиш нещо? Ами идвайте, вярвайте в магията и се забавлявайте и ви очакваме. И няма търпение почти колкото вас. Дай още веднъж първите две дати и за другите вече те ще гледат в твоя фейсбук. 4 октомври. 6 октомври. 4 октомври в Бургас. Бургас, там е разпродадено. 6 Варна. 11 Русе. А мога ли още веднъж да благодаря нашите приятели, които помогнаха това да се случи? Давай, ти си. Да, искам да благодаря на Радио Фреш, на Лаборатория Рамос, на Уникон, на Акванова, на Шусеровите соли, на Алпен Фарма и на Дани Фешън и на също и други наши спонсори, които може да пропускам, ако тя да се сети в момента, да каже, ако не може, вижте ги в нашата Facebook страница Magic of Zion NTR. А ако искате да се научите как да правите много фокуси, имам YouTube канал, който се казва Magic of Zion, където разкривам страшно много фокуси, на които може да се научите. Напълно безплатно и напълно безпрекосвено. Както и други такива откачени неща, като това, което бяхме свидетели. Няма да ви разкрие тая магия, как го направите всичко това нещо пред нас. Ние обаче също не искаме, защото е по-добре да знаем, че в света има и магия. Бедален, само след секунди, пожелавам ви успех в Варна и разбира се при това в Бургас. Благодаря ти много. Всяка една дата от турнето, което ви предстои от тук нататък. Хубава есен, успешна и магическа.